От толкова години съм в шоу-бизнеса, сега на 22 август правя 15 години, но за мене, а и за много други, Васко Кеца е фърст. Голяма работа. Миналата година бяхме в Съюза. Как сме изкарали? Слаба ти е фантазията. На ръце ни носиха хората. Ей, къде ни водиха? Даже малко се поизмориха. То не бе Коми АССР. То не бе Енисей. Там бяхме на сафари. Та реката Амур. Байкало Амур. Байконур. Най-хубаво обаче беше в Ленинград. Много красив град. Оттам ни водиха до Финландия и тогава видях кинари за първи път. Но не това е най-важно, че сме ходили до Финландия. Важното е, че хората ни носиха на ръце. Защо? Защото Васко Кеца е фърст. А какво значи фърст? Въобще не знаеш. Фърст, това значи първенец. Здравейте, пълчеци! Здравей! Свободно! Живот, здравей, здравей! Простете, че не ви разбрах. Обичате ли животните? Да. Обичам ги. А вие? Аз съм вегетарианец.